дилте глоби. Нека спомене научи от дни на позор, да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови батак, миналото наше хвърлят своя мрак. Нека да ни сочат присмехи обидни, чупени толкови и жирите стидни. По врата ни още от хомота стар, нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че нашето недавно има нещо ново, свети нещо славно, то гордо разступва нашите гърди и в нас чувства силни големи плоди. Защото там не иде навръх планината, до небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див чудовен връх, покрит с кости и гърбав мъх, на безсмъртния подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей, и в нашата история като легенда грей. Има едно име ново, голямо, антично, като те любили, славно, безгранично. О, Шипка! Три деня младите дружини как кроку да бранят, горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни 12-ти път, гъсти орги лазят по урвата дива, и тела ги стелят, и кръв ги залива, бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика: начете, там усъраите, и ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разпра, върхът отговаря с други викове ра. Нов дъжд по шуми, камъни и дърва, дружините наши отпискани скърби, пушкат и отблъскват без сигнал везра, и всяко и гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повече мръта да положи. И днес Йош Балкана, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна като някой ек, от урва на урва и от век на век. Ах, мале, майко юнашка, прости ме и веч прощавай. Аз вече пушка на раних и на вас тичам народен, срещу врага си безвек. Аз може млад да загина, но стига ми тая награда, да каже ням да народа, ням си ромах за правда, за правда и за свобода. Яна, дуй, дядо на вала, не теб да викна за пея, да чуят моми и момци, козборове и седенки, като вие деца е раждала, раждала, ражда и сега, българска майка юнашка. О, майко моя, родина мила, защо тъй жално, тъй милно ровачеш? Смъртта беше близко, но страхът далече. Аз съм Левски, е имена, и никой име той не спомена. И в няколко дена, тайно и полека, народа порасте знания. Батак съм Чичо, знаеш ли батак? Ей там зад гулите, много е далеч. България, за тебе те обряха, една петита стойна са за тях. И те за теб достойни, майка бяха. И твоето име какво бяха, умираха. О, майко моя,
родино света. Защо те и горко, те скромно плачеш. Гарване, и ти, птицо проклета, на чий там гроб, те и грозно грачеш. О, зная, зная, ти плачеш, майко, зато и че ти си черна рубина, зато и че твой свещен глас, майко, е глас без помощи, глас в пустиня. Плачи, там близо до град София, видал аз стърчи черно бесило. И твоят един син Българио виси на него със страшна сила. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач безнадежден, навяват на теб, теб на сърцето. Гарван от крачи, грозно зловещо, псета и вълци вият в мъглата, старци са молът, старци са Богом молят горещо. Жените плачат, пищат децата. Умрято е вече, юнашка сила, твоите тиране скриха в земята. О, майко моя, родино мило, плачи за него, кълни съдбата. Жив е той, жив е! Там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя на две струшена. Отчитам нея, глава се люшка, уста проклинат цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряно сърдито пече. Жетварка пеене иде в полето, а кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте рубини с те тъжни песни. Грей чи слънце в таз робска земя, ще да загине и тоя юнак. Но млъкни сърце, този, който паде в бой за свобода, той не умира. Не го жалеят. Земя и небо, звяр и природа и певци песни за него пеят. Пени му сянка пази ухлица и вълк му кротко раната ближе. От него сокол, юнашка птица, и тя се забрат за юнак грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят сводът небесет. Гора зашуми, вятър пове, Балканът пее хайдушка песен. И самоди ви бяла премена, чудни, прекрасни песен поемнат. Тихо нагазят трева зелена и при юнака дойдат та седат. Една му с билки раната вържи, друга го пръсне с вода студена, трета го в уста цел не бържи, и той я гледа. Кажи ми се, те е караджата, те е моята вярна дружина. Кажи ми, пък ми вземи душата, аз искам сестро тук да загина. Да блеснат с ръце, па се превърнат, с песни фръкнат дене. Люде усъмнат и търсят духът на караджата. Но съмна вече и на Балкана юнакът лежи, кръвта му тече, влъкът му ближе лютата рана, а слънцето пак печели, пече.